Здравейте, аз съм Деси от Art Studio Daisy. Днес ще ви покажа един страхотен албум за малката Аделина. Истината е, че този албум го направих доста бавно, доста го мислих и затова с абсолютна радост го споделям с вас. Използвала съм страхотните хартии на It's a Girl на Kaiser Craft. Този, вижте. И това е гърба. Така. Първата страничка съм направила един плик, в който съм направила ето такива такчета, които майката пожела на Аделинка, като съм написала различни събития от живота й, които в последствие, след като се залепят снимките на това албумче, тя да си ги постави там, където пожелая. Ето първата страничка, когато е новородено. Написала съм тук първия път, когато и мама и тати ме видяха и желанието беше да има някаква възможност за поставяне на плик за ихографските снимки. Затова първо съм ставила място тук за снимка, когато може да се сложи различна снимка в различен размер, каквато си избере. И тук на гърба също, ето го плика за ихографските снимки. Съм оставила възможност с това крилце, което се завързва. Всяка една от страничките представлява един джоб, на който съм сложила един голям таг. Знаете, че много обичам тагове, в който таг може да се сложат и да се събират всъщност 4 снимки. Това е една хармоника, в която имаше желание да се сложат снимки от развитието на бременността. Затова съм направила ето такава хармоника с възможност за поставяне на много снимки. Ето я. Вижте колко е голяма. Често казвам, не съм броила броя на снимките, които биха могли да се сложат вътре. Но определено са повече от 9. Така, тук съм направила едно крило, на което отпред и отдолу може да се сложат по една снимка и тук още една. Стават 3 снимки. И тези снимки, желанието беше да бъдат от изписването на момиченцето, като едно е такова так, че съм направила с всичките мерки и теглилки и на гръбчето съм оставила място за бележки. Да речем кой е дошъл или пък някакви други неща, които майката би могла да си запише като спомен. Ето специално съм направила тази страничка от изписването. Пак има още едно джобче за допълнителни снимки. Ето тук джобче за снимки от дизайнерска хартия. Ето тук има възможност за отпечатък на кръченце, а защо не и на ръчичка, като се сложи една снимчица. Ето това е страничка, която съм направила първата баня на Аделинка с възможност за снимка. Естествено простор с дрежки. Така, това е един водопад, който направих също по желание, като може да събира всяка снимчица от всеки един месец, като съм направила едно такова кръгче. Един месец, втори месец, направила съм ги също от дизайнерска хартия. Наистина доста сладко стана. До 11-я месец, като 12-я идеята ми беше всъщност вече рождения ден на детето. Така, тук искам да ви покажа нещо супер интересно, което направих и което всъщност мен супер ме затрудни, затова ми помогна мой син. Това е едно семейно дърво на Сладката принцеса, което съм направила с имената и рождените дати на всички баби и дядовци, прабаби и така нататък. Ето вижте го. Всъщност това е един абсолютно 330 струва ми се грамов картон. Като на гърба дори има възможност за поставяне на 2 снимки. Така. Това е... тази страничка съм я направила за разходката и за това първата разходка на детенце. За това всъщност съм я направила с дръвчета, с птички, едно магаренце, супер сватурско. Също има възможност за 1, 2 и 3 снимчици, като има едно скрито джобче зад
поставянето на снимките, което е един такъв много интересен таг, където също би могло да се сложи една нестандартна снимчица или пък самостоятелна снимка, защо не е в по-голям размер. Така. Тук самата страничка, освен страничен джоб, има и такъв вътрешен джоб. И с една такава стрелка Adorable може да се сложат снимчици. Ето го. И естествено още едно джобче скрито. Тук е една песничка, приспивна, която е супер готина. Така. Тук са джобчета за снимчици и съм сложила едни разкошни такива тагове на гърба. Може да се събере перфектно снимка 10 на 15. Както в джоба би могло да се съберат и още снимки. Това е място за бележки, за някакви записки. На гърба би могло да се сложи, да речем, пак снимчица. Ето тук събира 5 снимки в различни размери. Ето още едно такче, една сладка песничка за стария Макдоналд. Така, тук едно такова джобче пак с мерки. Тук едно джобче. Тук също има възможност за поставяне. Тук още един джоб, който е със страхотно ключе. Не знам дали го виждате. Чакайте малко да го измъкнем. Да, малко трудно става с една ръка. Ето вижте го. На лицето и на гърба снимки. Има достатъчно място страни да се сложат тези кръгчета, които аз съм направила и да се напишат дори и ръчно откъде е тази снимка, от коя дата е направена. Ето и страничните джобчета. Тук съм направила още джобчета за снимки. Това е. Ето. Това е отварящо се крилце. Тук още една феечка съм поставила. Ето за рождения ден. Така. Тук още един голям таг с записки. И това още едно голямо крило, което се отваря за снимки. Тук на тази голяма страничка може да се сложи една много голяма снимка. Вече по желание. Така. Това е една хармоника. Отново. За възможност за много големи снимки. Ето ги. Т.е. не много големи, а много наброй. Ето я вижте. Ето така. Виждате ли? Много голяма хармоника. И това е от мен. Чао, чао! Снимки по-късно ще ви покажа в страничката.